командировка, нашата вкъщи с любовника, джугара-джагара, обаче нашия се прибира по-рано, бам, като отворил вратата и ги видел на кълъп и почнал да заеква. И от тогава едни мъки се почнали, жената го води по секви доктори, нема правя. Нашия не мога да почне да говори нормално. И сега чува за някакъв специален доктор, отишла при него, разказала му, абе докторе, мъжа ми така и така, фанаме с любовник. От тогава почна да заеква и нема оправия. Той вика, всичко ли провахте? Всичко вика, каквото се сетите. И той казал, в такъв случай не ни остава нищо друго, освен да пробваме техниката клин избива. Доведи го утре с тебе. И тя сега се прибрала, обяснила му, че ще правят клин избила, дошла с мъжа си на другия ден. Доктора го гледа такъв, запознали се и му вика, моето момче, са всичко, каквото правя с жена ти, ти ще ми казваш какво правя, нали? И той казал, добре. И сега нашия доктор е такъв почнал, вика, сега какво правя с жена ти? И той сега такъв почнал, събличате жена ми. Браво, така. Сега какво правя? Лягате върху нея. Браво, бе! А сега какво правя? И той такъв казал, хващате трипер. А доктора го погледнал и казал, какво?